Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да си направите ето такава гривна. Тя става много лесно, но не и толкова бързо. Нека да започваме. Ще са ви нужни два цвята ластички, може и други, но аз съм избрала светло-розов и тъмно-розов и тази кукичка ще ви е нужна и станчето. И така, нека да започваме. Първо слагаме една светло-розова ластичка. Ето така, на осмица по диагонал. Тъй като аз в момента не можа да я сложа много добре и наместих с кукичката. Слагаме от същия цвят по другия диагонал. По същия начин. Сега с тъмно розова ластичка ще сложа ето така на квадратче ластичката и още една от същия цвят по същия начин. И ето така, вижте как се получи. Сега от най-долната ластичка я слагаме най-отгоре от всички страни. Тази ластичка при нас е светло-розовата. Ето така ще трябва да ви се получи. След това слагаме още една светло-розова ластичка. По същия начин, който е на квадрат. И отново от най-долната страна и слагаме най-отгоре ластичката. Доста лесно става. И сега цветовете при нас се редуват. Аз слагам отново тъмно-розова. Вие можете да си изберете и други цветове, но аз съм си избрала тези два. Може да ги направите най-разноцветни, като дъгата, но и само в два. Отново слагаме светло-розова. По същия начин ще я направим. Хайде! И готово, трябва да изпътваме надолу, за да може да има място за всички ластички. Ето така. Някои ластички може да се скъсат, но не ви го пожелавам. Ако започне да ви се получава като паяжина на паяк, значи гривната ви ще се получи. Ще стане като моята синята. При мен става ето така за сега. Продължавам с тъмно-розова ластика. Ще ви дам един съвет. Не влизайте във вода за дълго време с ластичките, защото те започват да се накъсват и така ще ви се развалят гривните. И това може би няма да ви хареса. Защото при мен стана така при всички мои гривни, които направих и влязох под душа и в басейни с тях. Бях постоянно с тях и така се получи. Но може и да не е от водата, може и да е от нещо друго или аз да използвам друг вид.
когато гривната ви става все по-дълга и по-дълга, ще започне ето така да става широка. Затова ще трябва ето така да изтръпвате, за да стане тъничка. Защото ако стане дебела, ще започне да се разплита след време и няма да ви хареса това, което ще става. Харесва ли ви как се получава? Защото на мен много ми харесва. Вижте как става, когато не изтърпам гривната. Ето вижте и се съединява моментално. И вижте, аз тъй като я правя късичка, защото е за сестра ми. И ето така, аз ще ви покажа сега как да си я направите, да я свържете с вашата закопчалка. Вижте, първо аз слагам на закопчалката ето тази ластика, която съм хванала. И после с кукичката ги хващам едно по едно, за да ги събера. И от тук хващам и тези много внимателно, за да не се разпънат и да паднат. Но тъй като на мен с кукичката ми е доста трудно, аз ги хващам с пръсти и ето така правя. И после само ето това го прехвърлям на другата част на станчето. И ето така. После мушкам кукичката. И ето така. И това го изтърпва. После го изкарвам. И ето така. И го мушкам тук. И е готово. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре. Ако искате, се абонирайте за мен. Това е от мен. Чао!